появява наистина броени дни след световната премиера, която се случи в рамките на няколко седмици. Дами и господа, изключително ми приятели, моля за вашите аплодисменти. Изключително всяка суперзвезда и тази е лека. Нейното тегло е намаляло с до 200 кг от предишния модел. Изключително. Нейният дизайн абсолютно хармонира на нейното намаляло тегло. Той е много плавен, много динамичен, извършва лекота. Искам да обърнете внимание на решението на цветоването на този модел, която е в черната цветка, което допълнително създава една аналогия за плаващ образ. Издължения силует, спортните предни светлини. Освен голямата промяна отвън, моделът е претърпял значително промяна и отвътре. Когато се малко седнете в този модел и се настаните в него, ще видите изключително много новости. Като започнем от централната конзола, инфотеймент системата, която е една единствена позиция в този сегмент, която дава възможност за мирен образ на телефон Apple или на Android телефон. Нещо друго, което е характерно за високия клас автомобили. В този автомобил има wellness седалка. Имате възможност за масаж, за да може вашето пътуване да не е толкова изморително, когато имате по-дълъг пробег. Освен всичко останало, нека не забравяме, че имате възможност и за аромат вътре в колата. Това допълнително допринася за wellness усещане. Като говорим за иновация от по-висок клас, изключителните LED матрични предни светлини. Това е единственият автомобил в този клас, който предлага такъв тип светлини. Ние се гордеем много с тези наши разработки. И освен иновативни, дизайнерски, wellness и технологични елементи, мога да кажа и за всички абсолютно нови двигатели, които са вътре в този автомобил. От 1 литров бензинов до 1,6 литров бензинов двигател с различни мощности, декуплирани с различни трансмисии, и дизелните 1,6 литрови двигатели, те наречени шептящ дизел.